И здравейте, аз съм БГ Ноах. Мислим пак да цъкаме PvP с Deluxe. Тук ме кара да казвам някакви простоти. Вече съм бил с него тим само защото ми дава сетове, такива простоти. Общо взето, днеска си изгубих фулката на Енда. Некъв кризи хакер ли, кризи ли, какъв ли не го знам, ма смаза. Не че ма смаза две, ми използвах си всички полушанки, инстант хилтки, две легендарки. Оня не мре, постоянно пуска флая и след това пуска бъга с флай. И знаете, не мога да удрям изобщо. Аз съм на 2 сърца, оня вече е на фул, аз изяждам легендарка. Той постоянно бъгва и чака. Опитах се да избягам, но ме бутна и ме заглещи в паежната. Пък Deluxe и той днес умрял с фулка. И така. Гледайте сега тук какво е. Кажи, че съм чистил, защото само да сетове. И боти мога да го убия винаги като има фул сет. Бяха... Още съм мутнат за 3 дена. Утре в 11 часа ще свърши. И така... То се супер беден има... Напиши на кораба. И май ще цъкна на кораба. Поне така му предложих. Този вече скача, ама дори не е написал. Ето е 3 Адан ли, 3 Диан ли, не го знам точно какъв е. Той е един от великите хакери, също сървъра. И... Таз батка ли тук? И... его хакера. Коста тук е. Ей, мърша. Гледайте сега, това е един от хакерите. Не го виждате какъв е смотан. Не успях си спия спитката на време. То е ясно, че ще умре, колкото да ме бъгва свое. Явно ще трябва само и легендарка да се изяде. Имам още доста, така че за мен това не е проблем. Под предвид доста имам предвид 4. Както гледате, тост към много яко бъгва с флай. Пък и не само. С Deluxe общо сега ще ги смачкаме. Но те както гледам бягат. Охо! И както гледахте, мазната война за какви бокуци. Не го барай, мършо, на майка ти путката, Гледайте, сега то с мен ще приби, така че по-добре аз да избягам. Общо взето цялото миле, видяхте за костана. Гледахте го какво е на... И както гледате, много яко се срахме. Само деца на бък с стрели. Само се прибахме от всякъде. Само ще репна сета. В момента съм про 4. Бяха ми останали 2 фул части. И реших да ги дам на Deluxe, защото аз не ги заслужавам. Постоянно умирам. С тия буквичи тук ще ми трябват.
В момента щях да имам повече инстант хилтки, повече полшенки, но... Дилукс е тъп и постоянно ми иска айтеми. Пък аз му искам сетове. Така че винаги сме квит. И така. И Миргата вече не е админ. За което аз лично много се радвам. Защото постоянно ме банва и такива работи без причина. Последно се наложи да пращам 20 меса. Защото, знаете, някъде другата се цъка пък. Само да не го фанем как ще умира, защото като го гледах, то с кой знае колко легендарки взеди има то. Ох! Какво? Сега ще покажем едно малко пипи. Ерик, той май не е тим то. Да, той не е тим. Мисля, че нещо в момента се е назъбил да го би. Не съм много сигурен. В момента щях си талка с него, обаче... Това Дилукс е летка първия. Падай бе, мутро! Насрали бе, мангал. Сега ще го изям. И аз меча ми. Да го убивам, не? Охо! Защото без не станат хилтки не мога. Ох! Кой дойде, бе? Мърша! Гледайте ги. Гледай. В. Не, аз се наложа. Гледай, само за коста дума. С инстант хитките ми свършиха, барута ми свърши, просто нямам думи. Много сад. Просто да не взе да умря, бе. Салам. Умри, бе, мършо. Не е умрял. Аз ще го убия обаче. Ах, тъп салам, значи, бе. Ще изям, бе, бокук. Тук какво ми скачат, бе? Единия ми е тим, пак другия... Не знам. Чакай, бе! Нямам инстант хилтки, бе. Тапак. Както гледате, много съм насран. Значи много го прецакахме този клип. Нямам... То са много прост, бе. Значи аз нямам инстант хилтки, ще трябва да си имам легендарката. Много прецакващо. Тоест пък ви сте протикшен тръх, де си ги държи тук. Той Red Big супер много искам го помачкам, си взема по-в мечото, защото... Имам един, обаче не знам дали е по-добър шарп трик, но 2 лутинг, 2 фари, но... Има още някакъв тук... Шарп 4... Всичкото ми е от PvP. Фулсета ми е от Deluxe. Той ми го даде. Той салам, че пак иска да мре. Ще видя какво ще направя без инстант хилтки, само да не умра, защото ще съм сад до безкрай. Това е един от хакерите на сървъра. Red Big също е много голям хакер. Бил съм тим с него. Плюс Ерик и той ме тим. Ох. Майка ти, бе, тапак. Ще мреш, нали знаеш?
Мутра! Няма ми станат хилички, без не станат хилички, не ста. То само моли тук, зайте ми, аз нямам. Гледайте, аз нямам никакъв барут, освен да ги направя за пиене, но това няма никакъв смисъл. Много обичам така да си гледам инвентарите. Няма смисъл. Оф, това е джокса. Умри бе, Маршо, умри бе. Значи няма как се продължи клипа. Тук му го казвам само нарочно, за да ми даде. Да го видим дали ще ми даде. Защото той много обича да бъде в клиповете ми. Но за сега има малко клипове, тук 2 дни не съм качвал. Защото... Кой казах? Първо на Warp Event не се получи. Имаше много лаг. Нещо ме вика тук. Охо, хакер. Хакер, нямам спитка. Иначе да съм го смачкал. Махай са от тук, бе, тапанар хакерски. Охо. Само Дюкс да не умре. То с нищо не дае. То съм много забил, бе. Да, за барут. Хубаво, като спра клипа, ще спра клипа за малко, докато си набавим барут и така. И до след малко. Чакай, тихо, и здравейте, тук с Дюкса нещо ще се ебаваме. Ще ма смачка този нещастник. Той все пак е фук, аз съм Shark 4. Ще ма при... Един съвет. Малко с микрофона, внимай как като снимаш, като много пръщи. Какво да направя? Пръщите микрофона. И може би трябва да намалиш блуса. Много ти такова пръщи микрофона клипата. И дишаш право по време, много да си дишаш се така. Вижте да я разправям тъйска. Тапанар, туп Делукс, падай бе, мършо! Айде! Ти ще верно ли снимаш? Майка ти бе! Тапак. Да! Ти трябва сега да идиш до това спаунера за Блейз. Там поне. Микил ти този спаунер. Няма ти бе, умри бе! Ще мреш бе, тапак, умри бе! Нали знаеш, че те прибия бе? Умри бе! Така! Убих Делукса! И видяхте сега как прибих Делукс и си спечелих фука. Вие нали бяхте фина? Знам. И си спечелих 2 легендарки от този глупак. Не е глупак. И така, здравейте хора, тук продължаваме. Сигурно видяхте или не знам дали видяхте как прибих прибих Делукс. И сега ето тук са айтемите, 2 легендарки. Не, легендарки няма, те са моите. Тоест само сета трябва да му върна. Това тук е. Само сета ще му върна. Ето па сега ще ми види клипа и ще сети. То сега там ще бъгне, може да му вземе.
Дано да не се сети за легендарките. О, той иска храна. Аз имам. Ама аз в момента снимам, вие нали знаете? Аре, ще пресегам видео. Гони, брати, Ай, снимам, моквайте, че не спракли път заради вас, бе. Някой ме е писал в скайпа, но в момента по време на клипа не я гледам. Че ли си написал? Хубаво. Чай си взема тук двете фаерки, дед ги имаш или какво бяха, не спомням. Една фаерка само. Аз заради този тук. Ще ходим на спам. За барут ли ще ходите? За всичко. Ходим от полза. И за голта помогна. Спам. Ай, чакам тук на моят телевизора. И мисля това да бъде клипа, малко PvP беше с Deluxe, имаше с Deluxe. И... Какво? И... Благодаря, че бяхте с мен, аз бях Бейнох и не забравяйте да се абонирате. И до следващия епизод. Забравя да кажа, че това е 4-ти епизод и чао!